ще изпълни легенда за песента Янкин брат. И Василка Гинева и Лато Петкова ще изпълнят песента Янкин брат, Янки думаше. Ще ви разкажа легендата за Янкин брат Янка думаше, която я знам от моята свекърва. И момиченцето се е казвало Тянка. Тя е била тая случка се случва някъде през 1919-20 година. Моята свекърва е 13-та година, значи е била на 6-7 години. Тогава се е стягало на Янка брат и съженето. Родителите приготвят сватба. Сватбата да правят като срещу неделя, започва бръсненето на зете. Но в този момент той се сеща, че е нахранил кончето си, но не го е напоил. И извиква Янка и казва: Янка ли, мила сестрите, кончето ми е добено, не е поено. Хайде го, Янки, напоиш. Янка хваща кончето, но забързва въжето за ръката си. Насреща са се задали една сурия с биволи. Не знам тук как го казвате, но ние казваме сурия. И кончето се подплашва. Те живеели на края на селото. Като се подплашва това конче, повлача Янка, толкова много го е влачено, като се изгорило вече, е влезло в двора, Янка направо е била разкъсана цялата. И тогава баща ѝ взема пушката, гръмва кончето и така сватбата се е развалила. Младоженците останали без сватба. Това е легендата за Янкин брат Янка думаше, а сега ще изпълнят Василка Ангелова и Латка Петкова. Благодаря. Янкин брат Янка думаше, Янке му сестра помалде. Conche